Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад, който е поръчан и пожелан от вас. И той е на тема какви таланти и дарби имам. И така, ще бъде с 4 варианта. Изберете си 1, 2, 3 или 4. И докато се съсредоточите и изберете своите номера, искам да кажа за всички, които за първи път гледат този канал, че всички ритуали и разклади на този канал са квантови, те са изцелителни и за това можете да изпитвате странични ефекти от изцелението, като главоболие, гадене, световъртеж, изтърпване на ръце, на крака, болки по тялото, повръщане, разстройство, грипозни състояния. Това се случва в такава засилена форма, се случва, когато върху човек е имал магично въздействие, което е било зловредно и разрушително за неговия живот. И тъй като негатива винаги излиза така, както е влязъл, всяко изцеление има първоначално страничен ефект. Този страничен ефект е необходим, защото един вид човек плаща на конкретните сили с дискомфорта си, дава последна такса, за да се освободи. Всички ритуали и разклади са актуални по всяко време, по което са намерени. Също така може на тях да се спи, работят с звук, като човек може, докато работи, само да ги слуша, може да ги гледа съсредоточено и осъзнато, а може и да спи на тях, като ритуалите работят и без звук, просто екрана да е някъде срещу тялото на човека. Колкото повече ритуали гледате, толкова по-бързи резултати се получават, тъй като борбата с негатив трябва да бъде упорита, изисква време човек да се трансформира. Естествено, когато разчистваме своето пространство от негатив, има промени в живота ни и всичко, което, например, е неправилно и не носи щастие в нашия живот, по време на чистката изчезва. Като, например, по време на чистене вие може да загубите нископлатената си работа или там, където работата ви няма перспектива, за да ви се отвори пътя да намерите по-хубава работа. Също така може да се случва, когато, примерно, са правени доста тежки въздействия, тъй като когато един магиосник, който извършва негативно въздействие върху даден човек, той обикновено сключва сделка с конкретни тъмни сили. Обаче, за да може да го хване човек това въздействие, той трябва да има някаква вина. Вината може да бъде кармична, може да бъде родова, може да бъде и от сегашния живот натрупана лична. И съответно тези негативни въздействия идват в живота на човек като наказание. Той може да носи негативи от минал живот със себе си, както и наследява тези негативи, които са от родителите. И съответно, когато е сериозно въздействието и човека има някаква по-сериозна вина, то е все едно да се договарят прокурор и адвокат заедно с съдията, за да се намали минимално присъдата на човека и той да мине по най-тънкия начин. И съответно, примерно, ако на човека му е правена магия, с която да катастрофира, например, и там може да умре, да осакатее или да бъде тежка катастрофата, той може леко да си удари колата. Ако му е правено, примерно, да пострада и да стане инвалид, човек може да падне и само да се понатърти. Случва се малкият дявол. И затова, когато се чистим и се случват такива дребни неща, ние благодарим на висшите сили, че си ни се случил малкият дявол, защото тази тъмна сила, която е изпратена при човека, за да го тормози и да си свърши работата, тя има договор да извърши съответната задача, за която е изпратена, и тя не може да си тръгне без да се развали този договор. И съответно се изключва от наставниците на човека, заедно с силите, които му помагат да се изцели, и съответната сила се изключва договор, да се случи нещо минимално, тази сила да отбележи, че се е свършила работата, да се освободи, да си тръгне. Така че, когато се случва нещо такова,
Това е защото вие сте се разминали тънко, иначе така или иначе това нещастие щяло да ви се случи, само че в много голяма, нали, в пълната си форма. И съответно, докато си чистим на ритуалите на канала, аз програмирам хората да сънуват това, от което се чистят. Затова вие можете на сън да сънувате кошмари и тези кошмари не се приемат като тълкуване дословно, а се вижда какво се чисти, кой ви го е направил. Може да сънувате и хората, които са ви го направили. И така, да видим първи вариант. Първи вариант, какви способности има? Теглим 3 карти Таро. Първи вариант, какви способности имаш? Покажи, разкажи на нас. И така, първи вариант. Ще започнем с най-малкия аркан. И това е аркана сила. Какво означава аркана сила? Това е способност към шаманизъм, магия свързана с животните, тотеми, магия вудо и сантирия. Нали, това са такива заложби, които вие можете да развиете. След това, следващата способност, която имате, това е умереност. Умереността ви дава много силна способност да бъдете добър психолог. Тоест, на вас изключително много ви се отдава човешката психика и следователно много хора, нали, с такива способности, те се водят като природни психолози. Хора, които се стремят да разбират себе си и са доста толерантни към другите, защото умеят да поставят себе си на тяхно място. И съответно в вас ви влече абсолютно всичко, свързано с езотерика и с психология. И следващата карта, това е Слънцето. Слънцето, това е магията на огъня, магията на свещите, магията на Слънцето, езическа магия. Вие притежавате мощна енергетика, която е основана на вашата лична сила. Тоест, самите ви имате доста стабилна енергетика и сте човек, който умее да постига всичко в живота, стига да се съсредоточи и да се научи да определя това, което иска. И по принцип, с тази комбинация, вие по принцип владеете силата на стихиите и природните стихии и следователно сте роден природен маг като цяло. И когато, примерно, решите да се развивате, имате потенциал да развиете доста добри способности в магичната практика. Така, какви още други способности имате? Така. При вас има влечение към водата и всичко свързано с водните спортове, т.е. плуване, гребане, обичате да стоите сред природата и умеете да релаксирате, да усещате енергията на самото място и съответно умеете да зареждате своите батерии, докато сте сред природата и за вас се препоръчва да бъдете по-честичко сред нея. Също така, вие сте човек, който има златни ръце и на който му е дадено да твори, да създава неща със собствените си ръце и със собствения си ум. Тоест, вие сте човек, който е творец, създател и когато се чудите какво да правите, може да се насочите към това, сами да произвеждате или да създавате различни неща. Също така, на вас вие умеете да имате добра комуникация с другите хора, също така намирате общ език с децата и с другите хора и също така сте много добри родители. Имате изключително добра физика и за вашето тяло е хубаво да се занимава с всякакви видове спортове, за да може
да натоварвате своето тяло и да го поддържате в добра форма. И също така от природата по принцип сте надарени с спортна фигура, която е хубаво да си я поддържате. Също така вие сте човек, който умее да се наслаждава на собствената си компания, обичате да слушате музика, обичате да оставате насаме с себе си, умеете да медитирате, също така и сте човек, който умее да създава различни неща. Тоест, вие имате богато въображение и много добре бихте се развили в такава сфера, в която примерно може да създавате музика, текстове за музика, да пишете стихотворение, книги и всичко свързано с тази сфера на създаването. Също така на вас ви се дава че може да карате много добре колело, имате издръжливост на тялото и също така имате добро здраве и умеете да се приспособявате към всякакъв климат. Също така имате лечебна енергия от към ръцете, защото нали, такъв тип ръце ги наричат живи ръце, в които живее праната, т.е. тази енергията на Твореца, и когато вие посадите някакви цветя или някакви растения, те винаги се захващат и стават здрави и хубави растения. Съответно на вас ви е дадено да работите всичко свързано с земеделието също. Както и работа с билки, домашни цветя, в такива магазини за цветя може да работите. Нали, потвърждаваме силната връзка с природата. Също така на вас ви е дадено да можете да разчитате езика на цветята, на билките, т.е. и можете съвсем спокойно да се занимавате с такава алтернативна медицина, която е свързана с природните ресурси, т.е. билки, отвари, и самите вие най-вероятно предпочитате да използвате такъв начин на лечение за самите себе си. Също така вие сте идеален турист, който може да обикаля в планината. От вас може да излезе добър алпинист, изследовател, приключенец, откривател и човек отново, който може да отглежда всевъзможни растения и билки. Както и вие сте човек, който в него живее все още вътрешното дете и умеете да се радвате на живота по-детски и съответно на вас ви се отдават и всякакви гимнастики, акробатики и спортове, свързани с подобни изкуства, като балет, спортна гимнастика. Също така и футбол. Нали, в всевъзможни видове спорт притежавате за тези, които се занимават с спорт. И така, да видим сега номер 2. Номер 1 са изключително талантливи хора. Честито! Гордея се с вас. И не забравяйте, че това са просто вашите основи и човек е тук на земята, за да се усъвършенства и може да доразвие още много неща, защото по принцип на човек му трябва 10% дарба, талант и всичко друго е 90% труд и упорство, за да се развива, да се усъвършенства. И не забравяйте, че всяка една стотинка, всяка една минута, която влагате в себе си за лично израстване, усъвършенстване, образование, след това ще ви се отплаща хилядократно. Номер 2. 1, 2, 3. И да видим номер 2, какви дарби има. И така.
И така, започваме с най-страшната карта, привидно най-страшната карта, но когато диагностицираме на Таро способностите на човека, тя не е никак страшна тази карта. И даже дявола по принцип, това е ключаря и пазителя на знанията в езотериката. Така че хора, на тези, на които им се е паднала тази карта, тя им дава много силна жажда за знания и способност да получават тези знания от Вселената като цяло и от всякъде докъдето се докоснат. Нали, това със старото са способностите, които по принцип имате, обаче в датата на раждане също има заложено да се разчете човек какви способности има. Ние това ще го учим в школата, в матрицата на съдбата, в раздела ни от нумерология, така че по датата на раждане всеки човек има... На всеки човек му е показано по датата на раждане какво му е заложено, какви задачи има тук да учи и какво ще може да доразвие, какво му липсва. И така, дявола, това са силните природни способности към окултизъм, магия, гадание, бяла и черна магия, работа с духове, демони и същности от всички разновидности на астрала, но предимно от нисшия астрал. Сексуалната магия също така човек може да ползва тъмните сили без да пострада неговото здраве. Тоест, когато човек взаимодейства с така наречената тъмна страна, неговата енергетика доста силно страда, защото тези същности, нали, ако се работи с такива същества като демони, те изяждат страшно много енергия на човека, а човек с нали, подобна вибрация има достатъчно енергия, така че да взаимодейства и с подобни същности, да извършва екзорсизъм и прочее, без неговата енергетика особено да пострада. И примерно много практици, когато извършват някакъв по-тежък ритуал, нали, свързан с изцеление, с по-сериозни такива магични въздействия, след това, след ритуала може да се чувстват ден, два, може и три изтощени, а хората с подобна вибрация, те много бързо се възстановяват и примерно могат да изцелят няколко човека на ден, за разлика от другите. Това дава така доста добра основа. Следващата карта е звездата. Звездата дава на човека способности и влечение към космоенергетика, планетарна магия, талисмани, всичко свързано с космически енергии, работа с ангели, магия на цветовете, мандали, янтри, рейки, също така. Всичко свързано с тези така наречените лечебни светли енергии. Също така тук може да се включи и работата с тета хилинг. Следващата карта е Слънцето. Слънцето, това е магията на огъня, магията на свещите, магията на Слънцето, физическа магия, мощна енергетика има този човек, която е основана на лична сила. Така че втори вариант в енерген план имат доста стабилна и силна енергетика и имат доста добър потенциал за развитие в сферата на езотериката. Без значение как ще използват. Тъй като ние в школата учихме, че има хора, които са родени да изучават примерно окултни знания, езотерика, но те са родени за да използват тези знания единствено и само за себе си. Втората категория са хора, които изучават тази материя с цел да помагат на себе си и само на свои близки или на който си преценят. И вече третата степен са хората, които изучават тази материя, защото искат това да бъде тяхна професия. Затова, за да ви влече окултното, духовното, магичното, не е задължително да трябва да практикувате. Все пак е всеизвестен факта, че всички успешни известни хора на Земята са добри окултисти. И така, втори вариант.
всички видове ски спортове. Също така, вие сте изключително добри партньори. Умеете да обичате и да бъдете верни на своя партньор, всеотдайни сте, за вас е много важна любовта, партньорството и семейството. Вие сте големи романтици и добри пътешественици. Вие можете да работите много добре в сферата на организацията на всякакви празненства, забавления, екскурзии, сватби, кръщенки. Също така имате любов към животните, както и към конна езда, дресировка на животни също така. Обичате природата и природата ви обича. Вие може да се занимавате с всевъзможни науки, свързани с растенията и дърветата, техните лечебни свойства, отглеждането на такива. Отново партньорството. Може да работите в сферата на партньорските отношения, т.е. всичко свързано с консултации, изцеление и изготвяне на всевъзможни практики за партньорства. Може да работите като семейен консултант, семейен лекар. Отдава ви се спорт, тенис също така. Вие сте човек, който умее да сключва добри договори, което означава, че сте много добър търговец, умеете да се договаряте, умеете да общувате, добра комуникация, дипломатизъм. Също така тук влизат всички сфери на правото, на дипломацията и тези висши сфери на управлението. От вас също би излезнал добър психолог, човек, който разбира другите. Също така от вас би излязъл и добър депутат. Хайде, дано да имаме от нашия канал, от нашата школа и такива хора, които да влязат на това място в тази сфера. Също така, вие умеете да боравите с енергията на красотата, т.е. всичко свързано с красотата, козметика, фризьорство, грим, масажи. Също така умеете да се грижите за животни, птици и природа. Умеете да релаксирате. На вас ви се отдават всякакви практики с медитации. Може да провеждате такива медитации, може да организирате почивки. Това са тук екскурзоводи, туристически агенции, също така, както и хора, които обработват земя, отглеждат всевъзможни растения и дървета, както и природозащитници. Така че втори вариант също са много надарени и талантливи хора. Тук се включва също и маркетинг. И всичко свързано с комуникацията. Реклами, промотиране на всякакви продукти и прочее. Така. Трети вариант. Изключително интересна комбинация. Значи и са се наредили даже много културно картите. Значи вие сте доста културен и подреден човек. Така. Първа карта, това е жрица, това е магията на луната. Всевъзможни видове гадания. На всевъзможни неща, на вода, на кълбо, на карти, на ръка, на всичко. Хората с аркан жрица имат изключително силни магични способности. Това е природната магия, магията на билките, магията на цветята, магията на ароматите,
аромотерапията, аромомагията. Ясновидство, доста силно, много силна интуиция и имат връзка с лунните богини и могат бързо да се свързват с тези сили. Така, следващата карта, това е императрица. Това е магията в стил Вика, също така домашната или така наречената селска магия. Това е когато се използват предмети от домашния бит. Магията на възлите, всичко свързано с плетене, с въжета, с конци, изработване на талисмани, мартинички също така. Всичко свързано с конци, с възли, с наричане. Също така императрицата притежава кулинарната магия. Кулинарната магия е когато човек умее да съчетава правилно храните и тук са най-добрите готвачи. Тези хора, които сътворяват чудеса в кухнята и нали, те са такива природни магове, които владеят кулинарната магия. Също така работа с пчелен восък, изготвяне от пчелен восък на всякакви неща, кукли, талисмани, свещи, както и такива хора изграждат доста добри защити чрез различни талисмани, които изготвят. Тоест, нали, вие може да изработвате гривни, бижута и всякакви други такива красоти. И следващата карта, това е колелото на съдбата. Това е финансовата магия, всевъзможни заговори, магически ритуали с помощта на карти Таро, талисмани, амулети и работа с кармата. Тоест, вие доста добре можете да разчитате проблемите на хората и да разбирате кое откъде им е дошло, като проследявате причинно-следствената връзка на нещата. Имате много добре развита логика, освен интуиция, и от вас би излезнал много добър детектив, анализатор, човек, който умее да прогнозира нещата, да ги усеща и ако използвате своите таланти, можете да бъдете винаги една крачка пред другите. Хора с подобна комбинация винаги имат пророчески сънища и трябва да се научат да си вярват, когато усещат нещо и когато и да обръщат внимание на сънищата, които сънуват. Така, както казахме за кулинарната магия, вие можете да се развивате успешно в сферата на ресторантьорството, на кулинарията. Също така можете да бъдете и добър партньор и добър събеседник. Всичко свързано с изготвяне на подаръци, декорации, украси и също така вие сте един много изобретателен, романтичен човек и може да се занимавате също и с организацията на всякакви поводи, празници. Може да създадете агенция за запознанство, защото умеете да усещате хората и да ги запознавате. Примерно имате приятелка и виждате някакво симпатично момче и си казвате: моята приятелка ще си пасне идеално с това момче, и бързате да ги запознаете и после тия двамата се оженват. Нали, обикновено така става, имате такъв нюх. И може да се насочите към всичко свързано с ръчна работа, красота, подаръци, картички, сувенири, опаковка. Вие сте човек, творец, който може да рисува, да създава нови неща, да пише стихотворения, да пише книги, да шие. Нали, това е създаване също на картини, на гоблини и на различни творения, които правите с ръцете. Тук музика, пеене излиза. Връзка с природата, но ние одеве казахме чрез императрицата, че природната магия на билките на растенията ви се отдава, земеделие, цветя, светски живот, умеете да се харесвате на хората, имате лидерски качества, умеете да бъдете известни, т.е. да се запомняте, имате опция да станете известни хора.
с талантите, които имате, така че ги развивайте. Също сте добър ученик, обичате да учите. Може да станете и добър преподавател. Също така умеете да пазарувате, също на вас ви се отдава всичко свързано с шопинга, т.е. освен че умеете да харчите добре пари и да си купувате различни хубави неща и да се радвате на живота чрез това нещо, може да бъдете изключително добри търговци и да продавате на другите различни неща. Така. Също така, вие сте човек, който може да се занимава в сферата на строителството, на дизайна, проекти, архитекти, строители, дърводелци, всичко свързано с дома и градината. И също сте хора, които обичате природата и можете спокойно да се занимавате с всякакви такива дейности, които са свързани с височини, като летене, скачане с парашут, скачане с бънджи, летене с самолет, с хеликоптер, делтапланеринг, балони, парашути, алпинизъм. Добър турист, човек, който обича да обикаля сред природата. Може да бъдете и добър откривател и да откривате места, които други не са откривали. А също така на вас ви се отдава и хотелиерството и всичко свързано с организацията на добрия отдих на хората, забавлението и техния релакс. Освен, че сте хора на сцената. Нали, тук трети вариант са хора на изкуството, на сцената, добри артисти биха излезнали от вас. Така че действайте. Смело. Напред. Също писатели, режисьори, освен сценаристи, излизат тук много добре, според дарбите, които видяхме. Така. Също така реклама, промоция, за да съм по-точна. Я да видим сега четвърти последен вариант на най-търпеливите. А на тези хитрите, които са си избрали всички варианти, честито, вие сте вундеркинди. Вие сте като мен, аз съм от тези хитрите. Така, започваме с това, че вие стеглихте най-хубавата карта и това е ясновидството. Вие имате много силна интуиция и също може да развиете много добро ясновидство и просто трябва да се научите да си вярвате на интуицията и да си упражнявате ясновидските способности. Така, хора с тази карта също могат да развият ясновидството си до степен, в която да виждат хората като рентген, т.е. да им виждат и да сканират чакри, органи и прочее. Така, след това какво виждаме? Силата, шаманизъм, магията на животните, тотеми, магия вуду, сантирия. И смъртта. Много силни и мощни магически способности. Целителство, работа с духове, същности, работа с енергията на мъртвите, спиритизъм. Така че четвърти вариант до тук много стабилна работа. Плюс тарикатите професор по всичкология с всичките 4 варианта. Скромните, където са си избрали само по един вариант, другия път да се научат да не са толкова скромни. Тъй като тук на този канал ние сме хора, които не ни трябва скромност, защото казват, че хората, нали, скромността краси човека, но ние без това сме прекалено хубави, оставаше да бъдем и скромни. Тогава, като ни видят, и ще припадат. Така, да видим какво следва нататък. Да, вие имате ръце, които ликуват и създават и можете да съдите различни растения и също да се занимавате с различни лечения. Също така, вие сте хора, които обичат да пътешестват, дава ви се нали, работа като стюардеси, като екскурзоводи, пилоти. Тук влизат и военните също.
бизнесмени, които обикалят, световно известни в делата си, за да обикалят по цял свят, пътешественици. Също така, вие притежавате способността също да четете силата на растенията. Може да отглеждате такива растения като шафран, билки, да създавате различни продукти, като масла, кремове, сапуни и прочее. Всичко свързано с билките, чайове, отвари, капки. Също така, вие сте човек, който умее да медитира, може да водите медитации, самите вие да медитирате, да се развивате в тази сфера, нали, като йога, медитация, енергийни практики и също така самите вие може да отваряте такива центрове, в които хората да работите и да отваряте такива центрове за релакс. Може да работите в хотелиерството, в спато, в нали, зоната на спа, релакс, красота. Всичко свързано с уюта и комфорта на хората. Умейте да го осигурявате на себе си и на другите. Също така земеделие ви се отдава. Да, земеделие, продукти, здравословно хранене. Може да бъдете много добър диетолог, треньор. Човек, който да дава консултации за здравословно хранене, може да пишете книги, да съставяте програми в тази сфера. Вие сте човек, който умее да учи. Също така можете да пишете стихотворения, разкази. Имате богата фантазия, може да пишете песни, текстове за песни. Може да рисувате, да снимате. При вас всичко свързано с отдиха, с туризма, хотелиерството, водните спортове, също така строителство, дизайн, архитектура. Екскурзовод казах, май, нали, екскурзии, организиране на почивки, шопинг и нали, вие сте добри търговци, имате добър вкус. Също така и на предишния вариант, на който му излезе тази карта, също така дизайнерство, забравих да кажа. Но аз казах дизайн, обаче дизайна го имах предвид като къщата, но дизайн на дрехи също. И на вас ви се отдават всякакви процедури с закалка. Може даже да разработвате такива системи за здравето на човека, за спорта, за изцеление, всичко свързано с санаториуми е при вас, аромотерапии, спа, медитации, ние го казахме, романтики, култура. Вие може да станете известни хора, да събирате цели зали да ви слушат или да продавате и да се занимавате с организация на културни събития, също така музеи, кино, опера, театър, както и всички хора, които биха излезнали на сцената и се занимават с сценични изкуства. Така че четвърти вариант също са с много добри заложби и общо взето тук на канала сме се събрали от серията кой е по-най. И всичките сме от най-най и по-най. И ще ставаме все по-най-най-най. Нали така? Гордея се с вас. Имайте самочувствие, приемайте се позитивно, обичайте се и се развивайте смело. Вярвайте, мечтайте и вярвайте в мечтите си, рискувайте да ги изпълните. И аз харесвам една мисъл на Юли Тонкин: започни преди да си готов. Не чакайте подходящия момент. Подходящия момент е този, който ви идва отвътре да направите нещо. И дори да ви е страх, казвате като мен мечка страх, мен не страх и през глава напред към истинския успех. И така, чакам ви с добри новини, както винаги, и до нови срещи. Чао, чао!